Аз знам, че си бил диджей. Аз бях диджей, да. Аз бях диджей, бях такъв хаус диджей, ако мога така да го кажа. Асансьорна музика си пускал. Асансьорна музика пускал, да. Много голяма страст имах към електронната музика преди, като бях малък, около 13-14 годишна възраст бях. Направих си вкъщи, сам си заработих кинти и си направих такъв диджейски сет. Два плеера, CD плеера имах и един миксер. И се упражнявах вкъщи да ставам диджей. И си казах, че до 14 годишна възраст аз трябва да работя в най-добрата дискотека в Бургас, когато беше. Да. Нали, тогава един колега правеше такива партията. И почнах да се опитвам. Да. Разбира се, не стана. Продължение на една година от банкети до някакви псевдобарови клубове. Да. Накрая си казах, защото никой не успя да ме свържи с дискотеката, нали, да намеря някакви връзки. Да. И аз тогава бях около 110 кг, преди бях много дебел. Не дей, бе. Да, това е истина. Да, абсолютно истина. На 14 бях много дебел, на 19 станах това, което съм. И тогава влязах с едни кожени такива яките дълги, как им викат, тренч кот, нямам си представя, матрицата се едно виждаш, само да, че в... по 14, нали, на ширина. И имах брада достатъчно, че да приличам на повече от 14. Да. И си влязах транзит. Кажи, бе. Тогава нямаше и сертификати, или имаш, или може. влязах си, пуснаха ме, даже вход не ми взеха, защото изглеждах тежък. Да, то не мога да вземеш вход. Не можеш да ми вземеш. Не го пускаш да ми. Няма как. Да. Трябва да намеря някаква снимка, няма ли в нета? Или аз търся да ви показвам. Нямам тук, не, няма. Ще намерим. Ако мога ни изпратиш, по-ще сложим. Добре, супер, ще изпратя да видиш. Наистина бях много дебел. Бях си кръгъл, разбираш. Верно ли е? Да. И ще стигнем до там. Да, да. Али, ако искаш да знаеш. Интересно и ми е. И след това отидах в дискотеката и буквално тогава на DJ Double, да се казваше, човека, който работи. Знаеш кога? Всички знаят. Естествено, да, Double, как някой знаете. Да. Сигурно си имали нещо общо. И той също, Димитър, запознахме се и кой искаш, коя песен искаш, ми прави така. Нали, слушах, те диджеите така имат дърпа и само така. Кажи песента, да. Кажи коя, кой искаш. Викам, не, аз идвам за да ставам диджей. Какво? Викам, не, ще ставам диджей. Аз съм мъкна с един куфър. Тогава кейсовите, тия големите кейсови да бяха. И да, вътре имах около 250 диска с по една песен. Не знам, защото как ги правих. Не знам. Плоча. Диджейски. Правителството на плочи. Да, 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 смисъл, да, защото те излизаха на винили, нали, тогава беше много модерно. И аз, как се просто си. Наскоро ги изхвърлих. Съвсем наскоро. Да, ако искаш, ще разкажа и за изхвърлянето. Да. Там да написах един цял сценарий за един скетч. Ама... А, демек си ги ползвам, не са си тръгнали тук така? Не, тръгнаха си, обаче пък идеята, която дойде, е уникална. Е, и така. Да. Кажи ми за там за дискотеката. Ти мога да спраш, аз съм тук, брат, ще взимам той та работа. И той такъв... как така, ти къв си? Викам, диджей. Ама, откъде? Ми от вкъщи, не знам от тия. Аз идвам се, аз така едно откъде съм. Викам, добре, ай, ако бъде по-малко по-точен, от Медиен Рудник идвам. Ако не знаеш какво е Медиен Рудник, е нещо много специално нещо. Квартала. Квартала, да, на Бургас. И той, нали, такъв... Какво е това? Викам, ми, това са ми дискоите тук. Дай да ви да. Иначе разглежда се едно, ще си избира нещо да почва в ресторант. И хареса си там една песен. Добре, това и това искам да, да миксираш. Да ги миксираш. А той те слага и така? Направо на момента, разбираш. И аз в този момент са почна едни вибрации. Да. Нали, това доста време. И аз такъв веднага, нали, гипс, викам, знаеш какво, ще отида до туалетна и след това, не, давай, давай. Взя да ми става топло, студено, то беше зима, лято и аз вече не знам къде бях. Дискотеката пълна сигурно? Пълна беше, да, и имаше 20 човека. Не, имаше около 200 човека. Еми, ти... Броих, ти идваш аз, от Медиен Рудник? Аз влязах и ги изброих. 3-4. 202 и половина даже. Как се? И отидах, нали, зад пулта и... карахме дискоите. Да. Не чувах нищо. Нищо не чувах. Не знаех къде съм. Почнаха да ми свирят ушите. Не чувам нищо. Къде човек, нещо, слушалките са ти развалени. Не е от това, нали? Окей. Okay. Да. Дойдох на себе си и почнах да смесвам музиките. И се получи. Започна да се получава. И той само седи отстрани и гледа такъв. Аз смесвам, както си знам. Да. Той целият ми кейс вътре с дискоите, те са минати хиляди часове и опити, нали, с тях. Нали? Това е тествано. Игра на една програма, да.
Аз си знам секунди, моменти, хиляди работи в главата ми, всичко работи. Да. Смесвам. Викам, тая песен сега точно дето влиза, нали? Да. Не я помня много добре, ама айде ще се справя. Да. И върви и той само такъв, обръщам се към него, нашия, той е ухилен. Да. И викам, о, супер, викам, нещата се получават. И само както нещата се получават, всички вече там кефят са това, това и се чува, ма мощно. Рафтър, дата, беге. Yes, бе. Yes. Човек, значи, както бях извисен до тавана, да, и бях цялата дискотека, аз бях вселената, разбираш, аз това извинете се превърнах в центъра на най-голямата черна дупка, която има в цялата вселена. Да. Разбираш, не знаех какво, къде съм. Душата ми липсваше. И той, спокойно бе, спокойно, нали, не се притесняй. Ясно ми е, виж какво, утре правя кастинг, точно утре, събрал съм тук 10 кошара като тебе. Точно и... утре. Точно утре. Между другото, да, това е истина. Тогава беше събрал, нали, момчета, които също искаха, искаха да стават диджей, да, да, да. И нали, те са негови такива познати и така нататък. Аз бях от нищото появил се и той беше впечатлен. Да. Защото тогавашният му помощник в дискотеката не ставаше за нищо. Той като човек не ставаше за нищо. Това сега на друга тя. Да. Така, и отидах на следващия ден и бях най-добре от всички. Разбира се, той не ме сложи, защото има и приятели, които... Не, извоювах си. Извоювах си нещата. Ми так. Това си е истината, нали? Да, а така е било. Както и да е, бяха много хубави времена. И, а ти що се преснил за рафтера? Защото сега си в дискотека си, още всичко е избарано, пък ти си теглиш яко от дата БГ, да, човек. Да. Питам те, защото нали, има много хора, които гледат невероятно, не са чули песни с рафтера. Да, това си от нашето време. Между другото, да, сега нашия диджей, диджей Мати, ние сме си изтеглили тага рафтера. Аз го имам. Да. Те са три. Те са по три начина. Всичко знам, да, че. Моля се. И сега ги пускаме на песните. Примерно почва някаква нова песен на... Нарочно. Да, да, и ние стоки в дискотеката. Рафтър, дата, бе. И продължава. Тук, сега комедия. Последна, сега е комедия, обаче да, тогава не беше комедия. Тогава се чувстваш... Да, чувстваш се тъп. Много тъп, защото хората си плащаха там по 20-30 лет, някой ти намира музики. Хубаво, да. Някакви схеми имаш. Имаш такива схеми. Да, за да няма то так ужасен. Да, защото да, той, примерно, човека там си има някакъв канал през Торент или през какво теглиха. Mm-hmm. И нали, той си ги намира и за да се разпространява. Не знам каква беше идеята, да му се обаждаш да... Рафтера ли? Да. Бе, не знам дали можеше да му се обажда да... да е чиста, не знам. Имаше, да, плащаш си там, имаше някакви такива схеми. И това е историята на рафтера, нали. Но въпреки това, нали, продължението, че аз извоювах позицията, съответно... Ма започна ли работа в дискотека? Да, започнах като помощник. Даже... Е, пак е окей, ти си искал, виж, ти си искал, не, да работиш тази дискотека. Аз исках да съм... човека. Аз винаги съм искал да бъда човека. И това е факт. Да. И си извоювах позицията, накрая освободиха другото келеме. И остана само ти помощник на дабъла. Да, и той дабъла толкова много ми се беше доверил, че направо спря да идва на работа. А, и е, ти си станал човека накрая. И аз си го изместих. Ти колко време го правиш това? Като година не мога да си кажа, но да кажем, че от 14 до 22, 3, 4. Да. А това е много време, бе? Доста време беше, да. До към 2011 и 12 го практикувах. Изгубил съм. Как го приключи това? Ами, ще стигна до там. Това си е сериозен период от живота ти. Да, да, да. Особено такъв период, дето той те основополага като човек и мечта такъв, аз ще стана най-добрият диджей. Изведнъж ти тук какво разкарваш се от... Мисията е по-дълбок. Аз исках цял живот да бъда това, което съм в момента. И всъщност, мой... Да кажем, мечтата ми е била да бъда това, което съм. Да. Я знам, неудобно ми е да говоря по този начин за себе си, но да кажем, че съм искал винаги да забавлявам хората, да, с комедия. Ако да, кажем, че аз съм ютубър в момента, искал съм винаги да бъда все едно такъв. Mm-hmm. И понеже знам, че нямаш друга опция, в смисъл, да, няма как да се обърнеш към някой да му кажеш, аз ще участвам в това предаване, за да стана това, което искам да бъда, си казах, трябва да почна от някъде. Да. И понеже музиката ми беше голяма слабост, mm-hmm, и си казах, ще правя музиката, която най-много ми харесва. Коя беше тя? Хаос музиката. И започнал си да правиш хаос или? Да, започнах да... Аз съм... бях талантлив аранжор. Верно. Така да го кажем. Да. Добре, после знам друго, запомня там, знам друго. Да, почнах да си... Да, така както и да е. И реших, че това е начина, защото много
биха ти се отворили пътища по този начин в медии, да, и се запознаеш с хора. Аз не познах никой, аз бях от медиа родник и продължавам да съм. Даже е странно, че ми се обадиш. Имаше ли имаше ли артистичен псевдоним като диджей? Да. Как? Ами в началото, понеже Double D, да, и всички ми викаха малкия. И понеже Малко D. Little D, да. Little D? Да, сега като се замисля е доста смешно, ама бях Little D. Що да е? Да, защото Double D и Little D мислех, че това ще е тандем. Обаче, е, яко. Че Double D, като му остай, аз не издържах и си казах, ще отида сега кажа на управителите, аз искам да вземам остатъка от парите. Наистина ли си го помисли? Ами аз смятах, че съм по-добре. Ама сега нека го казваш с ирония. Еми казвам го с ирония, защото бил си на 14 и тогава не се разсъждавал много трезво. 14-15 годишна възраст и си, смисъл си повярвах до такава степен, че реших да се оплача, че аз вземам по-малкия хонорар. А пък ти си на работа. А пък аз съм на работа всеки ден. Да. Аз съм човек, който зарежда дискотеката с музика и така беше, нали, тогава. Ама той не беше точно така. Той беше помогнал по страшно много други причини. Да. Но тогава не осъзнаваш това. Тебе ти е само една идея. И аз отидах, хубаво го плюх пред управителите. И те си го изгонеха. И може би на същия, на следващата вечер той се токатихме. Какво значи тук? Ми издранчама така, издранчама толкова силно в хото, че ми пукна тъпънчето. Но аз не взех мерки. И си останах процентно глух от едната страна. Не думай. Да. Обаче съм му го простил, така да се каже това нещо, защото това нямаше логика да ме нападнеш в гръб. Се тая, живи и здрав. Така беше. И бях на 14-15, нали? Да. Се тая, това са някакви времена, деца минали. И, ама не хубаво е да го кажеш, защото нас и тебе и мене ни в Етопия, да, имаме допири до 14-15 годишни, които сега можем да кажем, и ние сме били келемета, обаче сме осъзнали. Така че имайте предвид, че сега може и да сте келемета и вие. Технически може нещо да бъркате. Дабъл сме в момента френдс, така да се кажа. Виждаме се. Еми, такива са били времената. То едно време, да, баща ми най-добрите му приятели всяка вечер се биха. То това е. Да. Смисъл, да, така се. Стандартът е такъв. Баща ми, преди, доколкото знам, нали, от майка ми, него не съм го питал директно, да, ама знам, че времената, в които са живели, е било, хайде да излезем, да се забавляваме ли? Не, да бием хората, в смисъл, да, така да е, некой. Да, така е било, такива са били времената. Окей, и аз го приемам за това, че съм се направил нещо. Сте се. Да. Не, него му беше кипнало, издумкама, натъркаляхме се, разтървахме на, и след един месец мен ме изгоних. Да. То е ясно това. Е, да. По някакъв начин ще ме изгонят. Обаче аз пък знаех паролите на компютрите, влязах, изтрих си музиката и го оставих без музика. И така. Защото тогава пускахме, сега сетих на какво. Тогава, между другото, благодарение на Дабъла се научих да работя с грамофони. Защото в тази дискотека нямаше плеери. Имаше два плеера, колкото за Зор Заман. Да. И аз като се представях какво мога да направя, да, всъщност ползвах тези стари плеери, но дискотеката работеше само с грамофони. И в последствие реших, че след като ме изгониха, аз не мога да работя на по-ниско. Его. Това е его. В смисъл, това е голям проблем на цялото човечество за мен. Егото. В смисъл, и аз трябваше да се приборя с егото си. Да, или да започна да работя в посредствени барове, или да чакам момента, в който да работя в по... Да, да се освободи, да, място на по-голямо... Да, по... Тогава разбрах за себе си, че за да се издигам пък в тази сфера, трябва да започна да произвеждам, да създавам. Ето го урока. Нещо. Да. И започнах. И тогава успях да впечатля един известен испански лейбъл с някакви мои неща, които правих в продължение на година, и те ми пуснаха няколко тракове, така да се нарече. И вече бях подготвен и договарях да работя в други дискотеки. И така развих се до някаква степен, до момента, в който си казах, че това не работи, слушат го 20 човека, трябва да се комерциализирам. Трябва. Да. И да, започнах да се опитвам да се комерциализирам. Как се комерциализираш? Аз съм в такъв момент и от хаус диджей, какво решаваш, че трябва да... Аз продължавам да съм хаус диджей, но продължавам да пускам популярните клубни песнички, така да кажем. Да. И това нещо също не проработи. Mm-hmm. И си казах, трябва да си направя собствено изпълнение, което да му заснема видео и да се боря в телевизиите. Това е. Слушам. Да. Слушам. Първото ми изпълнение. Искам да го намеря, ако го има. Да, има го, да. Почти съм сигурен в канала на Типично, преди да стане Типично. Мисля, че там сме го заредили. То го имаше на 1000 места, тогава беше един такъв период, в който пускаш навсякъде. Няма го това нещо да е на едно място. И бях си направил музика. Аз бях запознал през времето как да създавам, какво е, каква е основата на музиката, всичко, което те интересуваш. И направих достатъчно нормална песен. Звучащо нещо, което поканях една девойка, Станислава се казваше, Сънхарт, да пее в нея. Да. И тя се справи добре за
това, което ние тя смятам. Тя ти е била вокал фактически. Да, тя върху му... Да. Да. Вече нямам спомен как се бяха случили нещата. Мисля, че от нейна страна дойде помощта с видеозаснемането и не е такива... Да. Смисъл финансови, децвика от мен е едно, от нея е друго. Да. И направихме, нали, клип. Аз тогава много исках, беше нашумял Bash Motion, може би първите му така да. Изяви. 2011 или 12-та някаква такава година беше. И тогава го търсихме, обаче аха. Той каза най-рано мога след... Да. След една година. Де да знам, не, някакво дълго време. Викам, няма време, аз към лятото да пусна песен, разбираш, да. Не ме интересува, в смисъл да. За лятото е направено. И тогава се запознах, не, тогава се обадих на един мой приятел, който е фотограф. А бе, ти не можеш, викам, да заснемеш нещо, викам, да. Искам утре да го пуснем, деца, вика. И той, аз вика, само снимам, обаче имам едно момче, вика, той снима много добре, обаче вика, не е Bash Motion, нали, не е известен, но пък е много добър. И аз викам, добре, давай ми го това момче, пък аз тогава бях с мой помощник, така да се каже, и той да. Беше много против такива работи. Той искаше да става всичко Coca-Cola стил, все едно. Извинявам се за... Не. Да, все едно да, е макс левел. Да, ама и... то пък на онова, в онова време да. Трябва степ бай степ. Трябва да, степ бай степ, но аз такъв, дай ще се срещнем с момчето, дай ще го видим и тогава се появи Николай Грабенян. Да. Това е момчето, което е снимал, нали, мой приятел, не гадже, ма може да се кажа гадже, е. Той е снимал цялото типично, нали, когато да. Бяхме заедно всички и съответно Светът на ванката. Да. Така. Тогава се появява за първи път, той беше стил метал, mm-hmm. като го видяхме, тук нищо няма стане. Това боже ни снима. Тук нищо няма стане, той е дълги коси, да. както и да е. Ние много сме се забавляли за тази среща, защото няма ти казвам и той кой е виждал в нас, нали, тогава. Ей, това е. Тук съм малко шишкав. Малко по-шишкав съм. Това никога няма да кажа, че си ти. Аз съм, бе, човек. Не, братле, това не си ти. Аз съм. Я увеличи. Стига. Това са актьори. Аз съм. А? Имаше... Ефект има. Аз ще кажа, братле. Това парче го въртяха по една телевизия Попкорн. Го въртяха постоянно, брат. Да, имаше много телевизия, го въртяха. Не, ето това си спомням. Е, да. Спомням си тебе с цайсите на плажа с изключените плеери. Да. Не, грамофони бяха. Абе, не знам какво беше, но... Грамофони са. Да. Сигурен съм, че са грамофони. Ето това си спомням, брат. Да. Ето виж грамофони са. Да, ето това си спомням. Тези... ги бях взел назаем от някой, давах му 20 лева, нямах повече. И тези дози са мои. Вече това го помна как. Само защото бяха изключени плеерите по Попкора го въртях. Имаше такава телевизия Попкора. Да, това беше някъде оттам. Беше много приятелски проект, защото най-добрите ми приятели са действаха. И деца вика, беше много як. Направихме го. Един, имахме тук зад мен и има един трансформатор, ми, как се казва, това дет произвежда ток. Генератор. Генератор. Бучеше. Да си... Те са дизел. Това е чудо. Това да. Е ужасно. Синери маркета съм мъкнехме там, виж, чудо ти казвам. Е готино, обаче пък голяма забава и така.